помазанието е тук. Слава на Исус. Сега моят добър приятел и апостол Тони Ким ще служи със словото. Искам да изръча да бъдете внимателни, понеже той се движи в страхотно измерение и просто ще бъдете благословени. I just introduced you. I said only good things, don't worry about this. Lord, we thank you. Господи, благодарим ти. That your word says when two or three are gathered in your name. Че когато, Господи, сме събрани в твоето име. You're in the midst of us. Ти си посред нас. Lord, we thank you for the privilege. Благодарим ти за привилегията. To worship you. Да те хвалим, да ти се покланяме. The greatest privilege. Една от най-големите привилегии, която имаме от тая страна на живота. Господи, избираме да издигнем името на Исус. Избираме да се поклоним пред Исус. Царят на царете. Господ на господарите. Алфата и Омегата. Началото и края. Създателят на всички неща. Ти, който си краят на всичко. И в тебе всички неща са свързани заедно. Всички неща са свързани, вплетени заедно. Господи, благодарим ти за твоя дух. We thank you for the gift of the Holy Spirit. Господи, благодарим ти за дарът на Святия Дух. We welcome you. Ние те приветстваме. We love your presence. Обичаме твоето присъствие. We ask your kingdom come. Господи, казваме да дойде Твоето царство, Твоята воля да дойде на земята, в нашите животи, в София, в България, на Балканите, Източна Европа, цяла Европа, да дойде, Господи, съживление в името на Исус от Назарет. И докато ние хвалехме, се покланяхме, this is what I sense the Holy Spirit was saying. Това, което усетих Святия Дух да казва. That Bulgaria. Че България. You are the crown jewel. Ти си перла в короната. Bulgaria. България. You are the center stone. Ти си централният камък. And prepare. И се приготви. Because I am coming. Понеже аз идвам. I am sending my winds. Изпращам ветровете си. I am releasing the river. Освобождавам реката. I'm releasing my fire. Освобождавам моя огън. For the move of God that's been prophesied for decades. За движение на Бога, което било пророкувано през десетките години. I'm about to unleash in your day. Аз ще го освободя във вашите дни. That the great harvest. Че тази велика жетва. Will be ushered in. Ще бъде освободена. Because the bride in Bulgaria is awakening. Понеже невяста в България се събужда. For there is a sound. Понеже има звук. Being released into the atmosphere. Който се освобождава сега в атмосферата. To shift a nation. Да пренастрои нацията. To shift Bulgaria. Да пренастрои България. That Bulgaria you shall become a plumb line between heaven and earth. И ти, България, ще се превърнеш в буквално в стълб между небето и земята. Where heaven would manifest. Където небето ще се прояви. Get ready for miracle signs and wonders. Приготви се за чудеса, знамения на тази земя. The manifestation of the kingdom. За отключване на царството. For I am going to use you. Понеже аз ще те използвам. To display the awe of God. Да разкрия величието на Господа. That will bring back the fear of God back to my people. Което ще върне страха от Господа отново в моите хора. Because you. Понеже ти, I have called you, аз съм ти избрал тебе as a sign, като знамение. For my people shall be a sign, says Isaiah 18. Понеже моите хора ще бъдат знамение, казва в Исаия. So no longer shall you look for the sign. Вече няма да търсите знамение. And you are the sign. Понеже вие сте знамението. You are the sign of my goodness. Вие сте знамението на добрината ми. You are the sign of my promise. Вие сте знамението на моите обещания. You are the sign of my love. Вие сте знамение на моята любов. You are the sign of my covenant. Вие сте знамение на моят завет. So prepare. Така че пригответе се. Get ready. Пригответе се. Because I'm coming. Понеже идвам. I'm coming. Идвам. I'm coming. Идвам. And I'm releasing the four winds.
И аз отключвам, освобождавам четирите вятъра. The winds of change. Тези, които носят промяна. So get ready. Така че пригответе се. In Jesus name. В името на Исус. Amen. Амен. Amen. Can you give the Lord a hand? Ей, слава на Бога. One of the greatest privileges we have. Една от най-големите привилегии, които имаме. It's not to preach. Не е да проповядваме. Although preaching is good. Въпреки че проповедите са хубаво нещо. It's not to do ministry. Не е просто да правим служенията си. Ministry is good. Служението е хубаво нещо. But the greatest privilege that we have on this side of life is to worship Jesus. Но най-голямата привилегия, която имаме от тази страна на живота, е да се покланяме на Исус. How many of you know teaching and preaching is for you? Колко от вас знаете, че проповядването и поучението е за вас? But worship is for him. Поклонението е за него. It's about the presence of God. Понеже той е свързан с Божието присъствие. No, the presence of God is not the icing on the cake. Вижте, Божието присъствие не е просто черешката на тортата. The presence of God is the cake. Самото присъствие е цялата торта. And isn't that why we gather? Isn't that why we gather? Не ли за това, за което ние се събираме? Just to be in his presence. Да бъдем в неговото присъствие. Because when he shows up, понеже когато той се появи, all impossibilities become possible. Всички невъзможности стават възможности. When he shows up, когато той се появи, sickness bows before the name of Jesus. Болестите се подчиняват пред името на Исус. When he shows up, когато той се появи, poverty bows its face to Jesus. Бедността пада по лице пред Исус. When he shows up, когато той се появи, all crisis and chaos comes into order. Всяка криза и хаос се превръща в ред. And you don't have to wait for ministry time. Не трябва да чакате дойде специално време за служение. You don't have to wait for someone to lay hands on you. Не трябва да чакате специално някой да положи ръка върху вас. Because Jesus himself is here with us right now. Понеже Исус вече е тук между нас. He is walking in this room. Той се движи в тази зала. Can you feel it? Може ли да го усетите? Can you sense? Може ли да го усетите? Can you hear him? Може ли да го чуете? Can you see him? Да го видите. Because that's what it's all about. Понеже това е най-важно от всичко. It's about Jesus. Исус. If you have Jesus, ако имаш Исус, you'll get revival. Ще имаш съживление. If you get Jesus, ако имаш Исус, you'll get reformation. Ще получиш реформация в живота си. If you get a fresh revelation of Jesus, ако получиш свежо откровение кой е Исус, life changes. Живота си почва да се променя. And I believe that this afternoon he's going to continue to take us from glory to glory. Я зарам, че той след той ще продължи да ни движи от слава в слава. That we're going to get a fresh revelation of Jesus. И ще получим свежо откровение за Исус. Here's my confession. Ето е моята изповед. I don't have anything new to share with you. Нямам нищо ново, което да споделя с вас. I'm not that smart. Не съм толкова умен. I'm not that skilled. Не съм толкова способен. I'm not that articulate. Не съм толкова красноречив. But I've come here to Bulgaria. Но съм дошъл в България. To meet Jesus face to face with you. Да срещна Исус лице в лице заедно с вас. I've come here to meet Jesus with you. Дошъл съм тук да се срещна с Исус заедно с вас. Anyone else come here to meet with Jesus? Някой да дошъл тук да се срещне с Исус. And we have, haven't we? И ние вече сме го направили, нали? And we're going to continue to know him more. И ние ще продължим да го познаваме повече и повече. So for the next 10 hours I'm going to teach you. Следващите 10 часа ще ви получавам. That's only about a third of you that are actually excited about that. Само около една трета са много развълнувани, разбира се. I have a hard stoppage time, I was told. Така че имам време, в което трябва да съм приключил. 4:30. 4:30. In the morning. Сутринта.
There's something about hunger that attracts heaven. Понеже знаете ли, има нещо, което е свързано с глада в нас, което привлича небето. There's something about hunger that captures Abba's attention. Нещо, което глада в нас, което привлича вниманието на Отец. There's something about hunger where God releases his glory. Когато сме гладни, има нещо в този глад, което привлича славата на Отец. I thank God for gifts. Мисля, че Бог прощава. I thank God for his anointing. I thank God for his anointing. Аз благодаря на Господ за неговото помазание. But I want to see his face. Обаче преди всичко искам да видя лицето му. I want to see his glory. Славата му. I've been taught for years that God doesn't share his glory. За години съм бил поучаван, че Бог не споделя с никого славата си. How many of you have been taught that? Колко от вас сте били поучавани по същия начин? And then I realized that teaching is wrong. Тогава разбрах, че това поучение не е съвсем грешно. Our Father loves to share his glory. Отец харесва да споделя славата си. John chapter 17. Йоан 17 глава казва следното нещо. It's Jesus's prayer. Това е молитвата на Исус. Father, make them one. Отче, направи ги едно. As you and I are one. Както аз и ти сме едно. And the glory that you've given to me. И славата, която си ми дал. I give to them. Я давам на тях. He wants to share his glory with you. Отец иска да сподели славата си с тебе. We don't take his glory. Ние не вземаме славата му. But our good Father shares his glory. А той споделя с нас. And one of the things that unlocks heaven for glory to come is our hunger for him. Едно от нещата, които отключва небесата да дойде неговата слава, е нашият вътрешен глад. So I have a question for you. Така че имам въпрос към вас. How hungry are you? Колко си гладен? How hungry are you? Колко си гладен? Anybody? Някой? That's not a hungry clap. Каза ми, това не е пляскане на гладни хора. How hungry are you? Колко си гладен? Jesus! Исус! Jesus! Исус! Jesus! Исус! People told me for years. Хора с години са ми казвали. As you get older, Tony. Тони, като устарееш. You'll begin to move in more wisdom. Ти ще почнеш да се движиш в повече мъдрост. And you'll calm down a little bit. И ще се успокоиш. Here's the problem. Ето го проблема. The older I get, колкото повече устарявам, the louder I get. Толкова по-шумен ставам. The more passionate I get. Толкова повече страстен ставам. The more hungry I get. По-гладен съм. The more thirsty I get. По-жаден съм. I want to provoke your hearts this afternoon. Искам този стобе да провокирам сърцата ви. And we're going to see miracles this afternoon. И съм сигурен, че видим чудеса този следобед. I saw the Lord healing people during worship. И видях как Господа изцелява хора дори по време на хвалението. We can't sing songs like we did. Не може просто да пеем песни, както го правихме преди малко. Yahweh. Яхве. Rafa. Рафа. Ире. Ире. Shaddai. Shaddai. And not see the manifestation of that within our seen realm. И да не видим как той се проявява в нашето измерение. If all we do is sing those songs. Ако само това, което правим, е да пеем тези песни. And don't give him room to move. И не му позволим той да се движи. We've been trapped in a religious ritual. Ние сме били влязли в капан на религиозен ритуал. But we're gonna see him move. Обаче повярвайте ми, ще го видим да се движи. Because even now I could feel the presence of God. Понеже дори сега мога да усетя Божието присъствие. He's already healing people in this room. Понеже той вече изцелява хора в тази зала. He's already healing people. Вече изцелява хора. Someone's left the elbow. Някой лявото лакет. Elbow, tennis elbow. Тенис. Тенис елбо. Just pain in the left elbow.
болка в you mean like here? Elbow. В лакете, в левия лакет усеща болка. Someone's tailbone. About 18 months ago, опашката ви, някой, който си ударил опашката преди 18 месеца, си паднал и буквално си наранил опашката си. You slipped in your kitchen, I see. А виждам как си паднал буквално в кухнята. And the Lord's touching you right now. И Господ сега те докосва. Сферът на опашката. Who is that? Има някой на това място, който е преживял нещо подобно. Raise your hand. Дигни ръка. Is there a hand up? Да. There's a couple people. Няколко човека, които дигат ръце отзад също. Просто изправете се. Everyone stretch your hands towards. Протегнете ръце към тези хора сега. This is not about the man of God with the microphone. Това не е човекът на Бога с микрофона. This is about the body of Christ. Не става въпрос за това. Става въпрос за светиите, за тялото Христово. Begin to pray for them. Започнете се молите за тях. Someone's left knee on the inside of their knee, their MCL and the LCL is being healed right now. Някой има в лявото коляно, има проблем в лявото коляно, някаква кухина, нещо, което е било в Бог, сега го изцелява. Ляво коляно. Just stand up if that's you. Изправете се, ако си ти, просто дигнете ръце. Да. See, the Holy Spirit is moving right now. Сега сетя започва се движи. Just those of you around them, just ask if you could pray for them. Тези, които сте около тях, попитайте дали можете да се молите за тях и положете ръце. We want to ask their permission if it's okay for us to pray for them. Питайки дали се окей да се положите ръце и се молите за тях. No one stands alone. We are a family. Никой да не стои сам. Всички сме семейство. We contend for our brothers and sisters. Ние воюваме за нашите братя и сестри. Declare the healing word over them. Декларирайте исцелението на Господа върху тях. Holy Spirit, we thank you for your word. Святи Дух, благодарим ти за твоето слово. We thank you for your power. Благодарим ти за твоята сила. For every brother and sister standing right now. За всеки брат и сестра, които са на това място и са се изправили. We take authority. Ние вземем власт. Over every pain and sickness. На всяка болест и болка. And the spirit of infirmity. И духът на немощ. We say is broken in the name of Jesus. Декларираме, че разчупен в името на Исус. And we speak healing to your body. И изговаряме изцеление в тялото. We speak wholeness to your body. Цялостност в твоето тяло. In Jesus name. В името на Исус. Be healed now. Бъди изцелен сега. Just check your body. Проверете сега как се усещат телата. Проверете телата си. Просете как се чувствате. Ако болката си е тръгнала, помахайте ми с ръка. Просто им помахайте с ръка, да може да видим. Просто им помахайте с ръка. Благодаря ти, Исус. Благодаря ти, Исус. Нека да не стана на Господа. Каза ми, това е страхотно. Isn't it fun? Не е ли страхотно? Can you smile? Може ли ми се усмихнете за малко? You all look angry at me. Малко ми глеждате ядосани. You know, there's something about joy that attracts the kingdom. Вижте, има нещо в радостта, която привлича Божието царство. There's something about laughter that attracts the king. Има нещо, което е в смеха, което привлича царят. Amen. Amen. Are you doing okay? Добре ли сте? I just want to share a little bit of myself with you. Съвсем за кратко ще споделя с вас за себе си. And I have a word for you this afternoon. И ще споделя словото този следобед. And we're going to continue to pray for people. I do feel like the Holy Spirit has a specific assignment for us to release this afternoon. И след това ще се молим за хора, понеже усещам, че има специално значение от Святия Дух днес да се молим за хора. So those of you who don't know, I am Korean Japanese American. За тези от вас, които не знаят, аз съм японско-корейски американец. Колко от вас знаете каква е разликата между азиатците? Anybody? Някой знае ли каква е разликата? Hard to tell, isn't it? Трудно е да познаеш кой е, нали така? I'm an apostolic equipper. Аз съм апостолски екипиращ лидер. So I'm going to equip you on how to tell the difference between Asians. Сега ще ви екипира как да разпознаете кой какъв азиатец е. If the rich, ако те са богати, най-вероятно са китайци. If they're smart, ако са умни, they're Japanese. Японци. If they're good looking, ако изглеждат добре, they're Korean. Те са корейци.
So you know what that means, Kalo? I do. What's that mean? That means that Bulgarians are even better looking. It's true. That means I'm good looking and smart, but I have no money. Това означава, че аз съм умен, защото съм наполовина японец и кореец и добре изглежда, ама нямам пари. Now growing up, we grew up with no Christianity in our family history at all. Ние израснахме в нашето семейство без някой да е познавал Христос. We grew up Buddhist and Shinto. Ние израснахме будисти и шинтоисти. My mom was born in Korea, my father was born in Hiroshima. Майка ми беше родена в Корея, баща ми беше в Хирошима, роден в Япония. My father's a Hiroshima bomb survivor. Той е оцелял бомбардировката над Хирошима. And it was an arranged marriage. Това беше, нали, организиран брак, предварително планиран брак. So they decided to come to America. И те решават да дойдат в Америка. And a couple years in, и няколко години в Америка, God gave them the greatest gift they could ever receive. И Бог им даде най-великият дар, който някога му се могли да си позволят. I was born. Аз се родих. Amen. There should, it should have been much louder than this. Трябваше много повече да пляскате между другото за това нещо. We used to go to the cemetery and they used to make food and put food all around the tombstone. И по нашата традиция ние ходихме до гробищата и според традицията слагахме храна около гробовете. And we had our ancestral spiritual worship. И ние се покланяхме на нашите предци, умрелите. We used to summon the spirits and our ancestors to come and possess us. Ние се молихме духовете на нашите предци да се върнат и да ни изпълнят, да ни обладаят. So this was the culture I grew up in. Това беше културата, в която съм израснал. So while they were worshiping all of our ancestral spirits, докато те се покланяха на всичките наши духовете на нашите предци, I would go and eat the food. Аз отивах и изяждах храната. I used to get in so much trouble. И се забърках се в толкова много каши. Is anybody else a foodie? Някой друг да обича да си хапва добре. Hey, see, hey, family. Сега вижте ли, семейство сме вече. I felt a similar anointing and glory with you. Казвам, усетих също помазание на слава веднага като влязах. We grew up in a very violent home. Израснахме в дом, където имаше много насилие. Physically abused. Физическо насилие. Emotionally abused. Емоционално насилие. Sexually abused. Сексуално насилие. All kinds of different abuses. Всякаква форма на насилие в нашето семейство. And when I was about 5 years old, my mom got sick. И когато бях на 5 години, майка ми се разболя. Doctors didn't know what to do. И докторите не знаеха какво да правят. But my mom's friend called her one night and said, "Hey, I want to invite you to a place." Обаче един приятел на майка ми, една приятелка на майка ми каза: "Ей, искам да ти поканя на едно събитие." And so out of desperation, my mom said yes. И от отчаяние майка ми каза: "Добре." At the time I'm the eldest of three, but at the time it was myself and my younger brother. Аз съм, ние сме три деца, но по това време бяхме само аз и брат ми. So we went to this place we never been to before. И така че отидахме в това място, когато никога не сме били преди. It was called church. Наричаше се църква. And it was a packed auditorium. И беше препълнена зала. Standing room only, couple thousand people. Хора буквално наблъскани вътре стояха прави няколко хиляди. In fact, much like this auditorium. Много подобно на тая зала. So we go in and they're doing church. И отидахме там и това беше църковна служба. There's a 200 member choir. Имаше хор от 200 човека. And so the minister goes up and he preaches. Изправя се служителя и започва да проповядва. I didn't know what he said. Всъщност не помня точно какво каза. All I knew is he was boring. Знам, че беше много скучен и отекчителен. And all of a sudden he said, "There's a woman on the right side of this auditorium." Обаче внезапно той се обърне и каза: "Има от дясната страна на тази зала една жена." And he began to describe my mom's illness. И започна да обяснява физическо състояние на майка ми. And then he said this. И след това каза следното нещо. The Holy Spirit is touching you. Святия Дух те докосва. And the fire of God is going to touch you now. И огънят на Господа сега ще те докосне. And he said, "Be healed in the name of Jesus." Бъди изцелена в името на Исус. How many of you know there's power in the name of Jesus? Колко от вас знаете, че има сила в името на Исус? There's power in the name of Jesus. Има сила в името на Исус. There's power in the name of. Има сила в името на Исус. I don't care what the world says. Не ми пука какво казва света. I don't care what the universities teach. Не ми казва какво казват университетите, не ми пука. I don't care what our culture says.
Не ме интересува какво казва културата. I'm here to declare that Bulgaria, there's power in the name of Jesus. Наши декларира България, че има сила в името на Исус. And in that moment, the fire of God went through my mom's body and she was completely healed. И в този момент огънят на Господа мина през тялото на майка ми, тя беше напълно изцелена. That night she gave her life to Jesus. Тази вечер тя предаде живота си на Исус. First Christian in our family history on both sides. Тя беше първата християнка в нашето семейство от двете страни. She went up to testify. Тя започна свидетелство на това събитие. She testified her salvation. Сподели как Бог я е спасил. And then the pastor kept looking at me. И пасторът не спираше да гледа към мене. И накрая ме хвана за ръката. Pastors think they could do whatever they want just because they have the microphone. И каза ми, пасторите си мислят, че могат да правят каквото си поискат, защото имат микрофон в ръката си. He didn't ask my permission. Не ме питал дали искам или не искам. He just grabbed me and pulled me up. Хвана ме за ръката, ме издърпа напред. And he began to prophesy. И започна пророкува върху мене. I wasn't saved. По това време не бях спасен. I didn't know what was happening. Не знаех какво изобщо се случва. But he began to prophesy. Обаче като почна да пророкува, how many of you know the prophetic word of the Lord is true? Колко от вас знаете, че пророческото слово е истина? But the promises of God are yes and amen. Че Божиите обещания са да и амин. See, the prophetic word is just not a prediction over your life. И разберете следното нещо. Пророческото слово не е предсказание върху твоя живот. It is a promise from the Father. То е обещание от Отец. It's not just about your future. То не е само за твоето бъдеще. It's about our Father who's in heaven. То е свързано с нашия Отец на небесата. It's about Jesus. Исус. So we go back. Връщаме се вкъщи. My mom begins to take us to church. И мама започна да ни води на църква. I'm going somewhere with this, by the way. Отивам на някъде, като споделям тази история. In the meantime. Междувременно. Our family is in deep poverty. Нашето семейство беше в много дълбока бедност. We're dumpster diving for food. Ние буквално ровихме в казаните за храна. 3-4 дена през седмицата. Аз знам какво означава да нямаш нищо. Много пристрастявания, през които минах. Като млад мъж, аз станах изключително ядосан. Буквално изпадах в ярост. Влязах в банди, занимавах се с дрога, алкохолизъм. By the time I was 10 years old. Когато бях на 10 години. I thought I would die by the time I was 15 or 16. Вече си мислех, че ще умра, докато преди да стана на 15 или 16. I had family members coming to me because of the poverty. Имаше членове на семейство, които идваха при мен заради бедността. And they would say, Tony. И ми казваха, Тони. Your life means nothing. Твоя живот не струва нищо. You guys have no money. Нямате пари. If you commit suicide. Ако се самоубиеш, ще бъде много по-добре, понеже няма да е още по-малко гърло за хранене. Ще помогнеш на семейството си. Ако обичаш твоето семейство, и те ме учиха как да се самоубия без да ме боли. Аз бях нищото в семейството. Had no life purpose. Аз живеех без цел, без никакъв смисъл. And yet by God's grace. И въпреки това, по Божията благодат. How many of you are grateful for his grace? Колко от вас сте благодарни за неговата благодат? We are who we are, we do what we do because of his grace. Ние сме това, което сме и правим това, което правим поради неговата благодат. Not because I'm talented or educated or qualified. Не ви казвам това, понеже съм свръх образован или квалифициран. It's just by the grace of God. А всичко това се случи поради Божията благодат в моя живот. 8th grade. 8-ми клас. A miracle happened. Случи едно чудо. I graduated. Завърших. Yeah, you can clap. Да, може да пляскате. My mom clapped. Моята майка пляскаше, каза ми с цяло сърце. I was almost a dropout of school in 7th grade. Понеже бях почти изключен от училище в 7-ми клас. But I was good at sports. Но бях добър в спортовете. That's what kept me in. Това ме задържа в училище. I had a lot of opportunities. Имах много възможности. Scholarships. Да получа стипендия. I was being trained for the 92 Olympics. Бях приготвен за олимпийските игри през 92-а година.
I love sports. Понеже ми хареса ми спорта. But 8th grade my mom said as a gift for your graduation I'm sending you to youth camp. И майка ми каза като подарък за твоето завършване в 8-ми клас изпращам те на младежки лагер. I said youth camp. Аз си казах младежки лагер. That's not a gift. Това не е подарък никакъв. That's a curse. Това си проклятие. So I don't want to be with these Christians. Ням, не искам да бъда изобщо с тези християни. I don't even believe in Jesus. Аз не вярвам изобщо в Исус. I would tell my youth pastor I am God. Казах на моят младежки пастор всъщност аз самия съм Бог. But I went to this retreat. И въпреки това отидох на този лагер. And as we went up the mountain. И когато се изкачахме по планината. It was 150 junior hires. Това бяха около 150 човека, които се изкачвахме. And the sign appeared before we went up another elevation. И се получи, видяхме един знак, докато се изкачахме нагоре, един знак нагоре по тая планина. Prayer mountain. И там пишеше молитвена планина. A place of fasting and prayer. Място за молитва и постене. I was so angry. Бях толкова ядосан. How many of you know Christians fast? Колко от вас знаете, че християните постят? But when non-Christians don't eat, that's not called fasting, that's called starving. Но колко от вас знаете, че тези, които не са християни, те не ядат, това не се нарича постене, това се нарича гладуване. 3 nights, 4 days was fasting on water. 3 нощи и 4 дена ние буквално постихме на вода. Junior hires. Това са средно образование младежи. So the schedule was this. И програмата беше такава. Wake up at 5 o'clock in the morning. Ставаш 5 часа сутринта. Pray for 2 hours. Молиш се за 2 часа. Get ready. Приготвяш се. Go to the kitchen. Отиваш в кухнята. Drink your breakfast. Пиеш си закуската. Water. Вода. And then come for morning service. И след това имаш сутрешна служба. And then we have group time. И след това имаме събиране на малки групи. След това отново отиваме в кухнята. И си пием обяда. Lunch, и след обяда имаме свободно време. Обаче свободното време не беше свободно време. Свободното време беше следното. Дава ти свобода да отидеш и се молиш продължение на 3 часа, където си поискаш. Това са 10, 12, 13 годишни. I was so angry. Бях толкова ядосан. I didn't know how to pray. Понеже изобщо не знаех как да се моля. I didn't care about prayer. И даже не ми пукаше за молитвата. And then the evening we would go to the kitchen and drink our dinner. И да вечерта отиваме в кухнята отново и си пием вечерята. Everyone's praying, speaking in tongues. Всеки се моли, говори там на езици. My stomach was speaking in tongues. При мене стомаха ми говореше на езици. And I wasn't even filled with the Spirit. Аз не бях дори пълен със Святия Дух. Не бях изпълнен със Святия Дух. I went to sleep the first night. Първата вечер отидох, легнах си да спя буквално гладен. Събудих се от някакъв ужасен сън. I had many torments in the night. Някакъв кошмар, понеже докато спях имах кошмари. Събуждах се буквално с рани по тялото ми, с пукнатини по тялото ми. So I went to my youth pastor and I said I had a nightmare. Отивам при моят младежки пастор и му казвам, имах кошмар. He said, what was it? Was it the same demon chasing after you? И той ме питаше, какъв беше кошмарът? Това е същия демон ли, който те преследва? I said, no. He said, what was it? Не, а той пита, какво е? I said, I was holding a Bible and I was preaching. Не, казах, в моят кошмар държах Библия и проповядвах. He said, I knew you had a call of God. И той тогава ми каза, винаги съм знал, че имаш призив от Господа. I said, shut up. И казах му, млъквай. I want to fight him. Искам да го намеря. He walked away. И той избяга. That dream haunted me all day. Този сън ме преследваше буквално цял ден. That night. И тази вечер. I said, God, казах, Господи, if you're real, ако си истин, I dare you to give me another dream. Предизвикам ти да дадеш още един сън. Went to bed. Легнах си. Woke up with the dream. Събудих се с нов сън. It was a continuation of the previous night. Който беше продължение на предишната вечер. I was preaching the gospel in a stadium. Проповядах Евангелието, но вече само че на един стадион. I gave an altar call. Направих призив. Thousands responded to the altar call. И хилядите откликнаха на моя призив да излязат отпред. People were walking out of wheelchairs. Хора ставаха от инвалидни колички. People were throwing up crutches in the dream. Хора хвърляха буквално патериците си в тази. And I woke up. И тогава се събудих. No,
И си казвах: "Не!" I said, "No!" Казах: "Не!" I'm going to be poor all my life. Ще излея живота си. Ще пропиляя живота си. I said, "God, I don't want to do this." Така, Господи, не искам да правя това. I said, "I don't even believe in you." Аз дори не вярвам в Тебе. Fast forward to that afternoon. Придвижиме се напред след този следобед. During the free time. По време на свободното време. I walked into one of the prayer rooms. Влизам в една от молитвените стаички. And I sat down. Седнах. I said, "Jesus." Казах: "Исус, if you're real, ако си истински, why is our family going through all the pain? Защо моето семейство минава през такава болка? Why all the abuse? Защо всичко това насилие? What did I do to you? Какво съм ти направил? What did I do to you that you would do this? Какво съм ти направил, за да ми причиниш това?" And I said, "If you're real." И казах: "Ако си истински, I don't wanna hear about you. Не искам да чувам повече. I don't wanna talk about you. Не искам да говоря за тебе, не искам да чувам за тебе. I don't wanna read about you. Не искам да чета за тебе. I wanna see you. Искам да те видя. I wanna see you. Искам да те видя. I know I don't deserve it. Знам, че не го заслужавам. But I wanna see you. Но искам да те видя, ако си истински. And the only way I can describe it. Единственият начин, по който мога да го опиша, е that room, the walls, че в тази стая стените like wax. Започнаха да се разтапят като восък. And I was in a different dimension. Изнъж влязах в различно измерение. And a man in white. Един човек в бяла дреха. He began to walk towards me. Започна да приближава към мене. A man in white, a man of light. Един човек в бяло и който беше като цяло осветен светлина. And I fell on my face. Тогава паднах по лице. And I said, "Jesus is real." Казах си: "Исус е реален." And I said, "He's gonna kill me." И след това си казах: "Той ще ме убие." I believe that. Вярвам го. I said, "God's real. Jesus is real. Исус е истински. He's gonna kill me. Ще ме убие сега." And the closer he got. И колкото повече приближаваше до мене, I felt a presence. Усетих присъствието. A love that I never experienced. Любов, която преди никога не бях преживявал. A peace I've never known. Мир, който досега не бях познал. And in the dimension of heaven. И в това измерение на небето. You don't use words. Ти не използваш думи. It's spirit to spirit. Там е дух в дух. You communicate spirit to spirit. Ти говориш дух в дух. And spirit to spirit, I knew he asked me to stand up to look into his eyes. И там в дух аз усетих, че той ме кара да се изправя и да го погледна в очите. With fear and trembling. Аз се изправих треперещ и в страх. I looked into his eyes. Погледнах очите му. Deep, glassy, blue eyes. Дълбоки сини очи. It's like a sea of glass of eternity. Сякаш някакво море от стъкло на вечността. I saw and felt only one thing. Усетих и видях само едно нещо. Everlasting love. Вечна любов. Everlasting love. Вечна любов. The love of the Father. Любовта на Отец. The love of God. Любовта на Бог. And he said, и той ми каза: "Tony, follow me." Тони, следвай ме. I nodded yes. И аз кимнах и казах да. And then I said this. И след това му отговорих, казах след това: "Исус, if I follow you, и ако те следвам, I don't want to be just a pastor of a church with 4,000-5,000 members on the corner. Не искам да бъда пастор на църква с 4-5 хиляди човека. I said, would you use me to change the world? Би ли ме използвал да променя света? I said, would you use me to change the world for you? Би ли ме използвал да променя света за теб? I said, I don't deserve it. Не го заслужавам. But that's my heart. Но това е сърцето ми." And he smiled. Тогава той ми се усмихна. He nodded. Кимна. He said some more things to me. И каза някои други неща. Some of the things that I would see and do and go. Някои неща, които ще видя, ще и след това ще продължа. And I came out. След това излязах от това измерение. Like сякаш някакъв вакуум се изчезна.
And I was sitting in that room. И аз стоях, извинявам се, в тая стая. I ran to my youth pastor. Веднага се затичах към моя младежки пастор. Before I could say anything. И преди да може да каже каквото и да е било. He said, Tony. Той ми каза, Тони, you saw God. Ти си видял Бога. I said, how do you know? И питах, бе, как знаеш това? He said, you're glowing. Ти светеш. He said, your face has changed. Твоето лице изглежда различно. Your countenance is completely different. Твоето изражение е различно. And I knew that was true. И тогава разбрах, че той говори истината. Because me and my gang, we were going to kill a couple of the youth the following year. We had that plan. Понеже аз и бандата, с която бях свързан, искахме да убием няколко от младежите тази година. Because they crossed me. Понеже сме се crossed me, that would be like they get. Came against me. Понеже те бяха излезли срещу мене по някакъв начин. But I looked at them. Но аз ги погледнах. And all I could feel was love. И вече само това, което виждах в тях, беше любов. Everything changed. Всичко ще бе се променило отвътре навътре, отвътре навън в мене. So my youth pastor said, Tony, come here. Тогава младежкият пастор каза, Тони, ела. We went into another room. Отидахме в друга стая. There was a girl that was in a wheelchair. Имаше там едно момиче в инвалидна количка. He said, you met Jesus. Ти си срещнал Исус. You saw people getting out of wheelchairs in your dream. В този сън си видял хора как се изправят от инвалидни колички. He said, let's see what happens when you pray for her. Нека да видим какво ще стане, като се молиш за нея. I said, I don't know how to pray. Аз казах, ме, аз не знам как се моля. So he led me in this prayer. Той ме водеше в тази молитва. He said, put your hand on her legs. Каза, сложи ръце на нейните крака. She was a paraplegic. Тя беше паралитик, паралитичка. Stanford University student that got hit by a bus. Тя беше студентка в университет и била ударена от автобус. And he said, say this. И той ми каза така, кажи така. In the name of Jesus. Името на Исус. Stand up and walk. Изправи се и ходи. And I prayed that. И се молих с тази проста молитва. It was the first time I ever felt the anointing. За първи път в живота си почувствах помазание. And after we prayed that. След като се молихме с тази молитва. Just a few, maybe 10 seconds. След може би около 10 секунди. She stood up and began walking. Тя се изправи и започна да ходи. There's power in the name of Jesus. Има сила в името на Исус. What happens when we get a revelation of Jesus? Какво се случва, когато получим откровение от името на Исус? В името на Исус. Are you doing okay? Добре ли сте? There's a man who got a revelation of Jesus. In fact, a young boy in the Bible. В Библията има един млад мъж, има младо момче, който получи откровение за Исус. In Isaiah chapter 6. В Исаия 6-та глава. I want us to unpack this for a moment. Искам за кратко да разопаковам този стих пред вас. I want to draw some principles and truths out of here. Искам да извлека няколко принципи истини от този пасаж. And we're going to begin to minister. I can feel the Holy Spirit just leading us. И ще започнем да служим на вас, понеже усещам Святия Дух да се движи вече. Verse 8. Just verse 8, right? После чух гласа на Господа, който казваше, кого да пратя и кой ще отиде за нас. Тогава рекох, ето ме, изпрати мене. I heard the voice of the Lord saying, чух гласа на Господа да казва, whom shall I send? Кого да изпратя? Who will go for us? Кой ще отиде за нас? You have our triune Godhead expression within this conversation. В този разговор ние имаме троицата, която говори. You have the Father, Son, and the Holy Spirit in a conversation between the Father and the Son. Ние имаме този разговор между Отец и Сина. With Isaiah hearing. И Исаия чува. And Isaiah says, "Here am I, God." И тогава Исаия казва, ето ме. Send me. Изпрати мене. Here am I. Ето ме. Send me. Изпрати мене. That's a bold, bold statement. Това е изключително смело становище. Have you ever thought about this? Мисли ли си някога за това нещо? God is talking to God. Бог говори на Бог. You're hearing this. Ти го чуваш. How many of you would interrupt God while he's speaking to God? Колко от вас бихте прекъснали Бог, когато Бог си говори със себе си? There's something about Isaiah. Има нещо в Исаия. He's saying, I hear a sound. Аз чувам звук, казва Исаия. I hear this conversation in heaven. Чувам този разговор в небесата.
whom shall I send and who will go for us? Кой ще кого да изпратя, кой ще отиде за нас? See, one thing we need to understand. Вижте, едно нещо трябва да разберем. See, the book of Daniel. Книгата Даниил. The Shadrach, Meshach and Abednego. Седрах, Месах и Абеднаго. In the fiery furnace. В тази огнена пещ. And it says, and there was a fourth man. И те видяха, че там имаше четвърти човек. But the angel of the Lord was with them and it was called the fourth man. И ангел на Господа беше там, беше наречен четвъртия човек. See, the angel of the Lord is the fourth man in the old covenant. Вижте, ангелът на Господа е четвъртия човек в Стария Завет. Now I want you to hear this carefully because if you misunderstand me, it's going to sound like heresy. Искам правилно да ме разберете, понеже ако не ме разберете правилно, ще ви звучи като ерес. Who's the fourth man in the new covenant? Кой е четвъртият човек в Новия Завет? You have the Father. Имаме Отец, Son and Holy Spirit. Сина и Святия Дух. The triune Godhead. Но това е Троицата. Who's the fourth man? Кой е четвъртият човек? It's you and I. Това сме аз и ти. We are the fourth man in the new covenant. Ние сме този четвърти човек в Новия Завет. Where the Father sends the Son and the Son goes to the Father and sends the Spirit. Когато Отец изпраща Сина и Сина се връща при Отец и изпраща Духа на земята. So in other words, the kingdom order from heaven to earth is Father, Son, Spirit. И божествения ред от небето към земята е Отец, Сина, Святия Дух. Then the order from earth to heaven is Spirit, Son, Father. И от земята към небето е Духа, Сина и Отец. So on the earth, така че на земята, unless we're fellowshipping with the Holy Spirit, ако не общуваме със Святия Дух, because it's the Holy Spirit who's the revealer of Jesus, понеже Святия Дух е той, който разкрива Исус. 1 Corinthians 12 says, no one can say Jesus is Lord except by the Holy Spirit. 1 Коринтияни 12 казва, че никой не може да каже, че Исус е Господ, освен чрез Духа. So by the Spirit of God, така че чрез Духа на Господа, we are grafted into this love relationship between the Father and the Son. Ние буквално сме вкоренени в това взаимоотношение между Отец, Сина и Духа. How did Isaiah know this? Как Исаия е разбрал това? How did he know that he was invited into this conversation? Как той разбра, че бил поканен в това взаимоотношение? I'm glad you asked. Благодаря, че попитахте. Because in verse 1, понеже в първи стих на същата глава пише следното нещо. I saw the Lord sitting on a throne. В годината, lofty and exalted and with the train of his robe filling the temple. В годината, когато умря цар Озия, видях Господа седнал на високо и издигнат на престол и полите му изпълваха храма. The height of Judah's reign was during King Uzziah's. И вижте, величието на Юда беше по времето на цар Озия. He was the greatest king in Judah. Той беше един от най-големите царе в Юда. Before David. Преди Давид. But he did not finish well. Но той не завърши добре. Uzziah, that name in the Hebrew could mean two things. Озия на еврейски означава две неща. It could be the strength of the Lord. Силата на Господа. Or just strength and power. Или сила и власт. He began with the strength of the Lord. Той започна с силата на Господа. But he did not end well because he ended with just strength and power. Но той не завърши добре, понеже накрая завърши само с сила и власт. It says King Uzziah died. И там пише в тази глава, че цар Озия почина, умря. What happened after that? Какво се случи след това? Isaiah says, I saw the Lord. Аз видях Господа. I saw the Lord. Видях Господа. How many of you know that if we want to see the Lord, that we have to allow our strength and power to die? Колко от нас може да разберем, че ако искаме да видим Господа, трябва да позволим нашата сила и власт, лична, човешка, да умрат. We have to give up our rights. Трябва да се откажем от нашите лични права. It's total surrender. И напълно се предадем. It's not about our strengths. Не става просто за нашите силни страни. It's about our weakness. А за нашите слаби страни. See, that's why the enemy put shame on our weakness. Там е където врагът слага срама на нашите слаби страни. Because he knows the power of our weakness. Понеже той знае силата на нашите слаби страни. That when we embrace our weakness, че когато пригърнем нашите слабости, that's when his strength becomes perfect. Точно тогава неговата сила става съвършена. He doesn't use us in our strength. Той не ни използва само в нашите силни страни. He uses us in our weakness. Използване в нашите слабости, so that he would get the glory. За да получи цялата слава. Amen. Amen. And it says the seraphim were flying around. И пише, че серафимите летяха наоколо. And from one side of the throne, и от едната страна на тронната зала, they were crying out, holy, holy, holy. От едната страна на тронната те казаха, свят, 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 свят.
And on the other side of the throne. И от другата страна на престола. The other seraphim would respond, "Holy, holy, holy." Другите серафими повтаряха: "Свят, свят, свят." See, in the Hebrew, when you say it three times, it's a sustained importance. It's a highlight of the profoundness of what it is. Когато на еврейски повториш на нещо три пъти, то само показва колко дълбоко това нещо, което се споделя. He is holy. Свят. Our God is holy. Нашия Бог е свят. That's why we worship him. Затова му се покланяме. And then it says this. И след това каза следното нещо. I would think if the revelation of God's holiness came forth. Я си мисля, ако Божието откровение за Божията святост излезе на преден план. That holiness would fill the earth. И че цялата святост ще изпълни земята. But the Bible doesn't say that. The Bible says this. Но Библията не казва това. Библията казва следното нещо. That the revelation of his holiness. Че откровението на неговата святост releases the glory on the earth. Освобождава славата на земята. Get ready. Пригответе се. Because he's using you to release his glory on the earth. Понеже той ще използва теб да освободиш славата на земята. Because you are a holy people. Понеже сте святи хора. Holiness is God's responsibility. Святостта е Божията отговорност. No one can make ourselves holy. Никой не може да направи себе си сам свят. It's only by his blood. Само чрез неговата кръв. The redemption through his death, burial and resurrection and the shedding of his blood. Чрез смъртта, възкресението и неговото изкупителното дело на неговата кръв. That's God's responsibility. Това е Божията отговорност. But our responsibility is purity. Нашата отговорност е чистота. By our choices we make every day. Чрез изборите, които правим всеки ден. The motivation of our hearts. Мотивацията на сърцата ни. Our thought life. Начин на мислене. You know what the purpose of purity is? Знаете ли каква е целта на чистотата? It's not to keep us out of sin. Не да ни пази далеко от греха. The purpose of purity is so that we would see him. Целта на чистотата е да може да видим него. Matthew 5:8. Матей 5 глава 8 стих. Blessed are the pure in heart. Чистите по сърце, благословени са те. See God. Понеже те ще видят Господа. Get ready, you're about to see God. Пригответе се, понеже ще видите Господа. And it says that the foundation of his the threshold trembled at the voice of him who called out. И пише така, че на и стълбовете и праговете на вратите се поклатиха от гласовете им. The temple shook. Поклати се целият храм. By whose voice? От чрез чий глас? Whose voice? Чий глас? Not God's. Не Божия глас. The created beings. А на тези създадени творения. What happens when we raise our voice? Какво става, когато издигнем гласовете си? Things begin to shake. Неща започват да се разклащат. What happens when we begin to raise our voice in prayer? Какво започва да се случи, когато издигнем нашия глас в молитва? Things begin to shake. Неща започват да се разклащат. Какво случва, когато издигнем нашия глас в молитва? Неща започват да се разклащат. Какво случва, когато издигнем нашия глас в поклонение? Things begin to shake. Неща започват да се разклащат. Is there anybody in here that can shake this nation? Има някой в това място, който е готов да разклати и да разтърси тая нация? See, that's why Judah always went first. Ето защо Юда винаги отива първи. Because Judah knew how to rout the enemy with a sound. Понеже Юда, ти можеш да разклатиш врага със звука. And there's a new sound God is raising up. И аз вярвам, че се излиза нов звук, който Бог освобождава. There's a new sound God is raising up. Нов звук, който Бог освобождава. Through this movement. Чрез това движение. Through this movement. Чрез това движение. This is one of the movements that God is raising up a new sound for. Това е ново движение, където Бог издига нов звук, да донесе промяна в поколенията. От поколение в поколение, поколение. That you will shake the heavens and the earth. Ще разтърси небето и земята. Get ready. Пригответе се. I know you've never seen an Asian preacher before. What's that? I know they never seen an Asian. Знам, че до сега не сте виждали азиатец да проповядва. But it's okay. Всичко е наред. Now listen. Сега слушайте ме внимателно. He saw the Lord. Той видя Господ. He said, "Woe to me." И той каза: "Горко ми." I'm a man of unclean lips. Понеже съм човек с нечисти устни. And then he looks around. След това се огледа. And all of a sudden, perhaps
he realizes, I live among a people of unclean lips. И той разбра, че живее в поколение с нечисти устни. And maybe he thought this. И може би си задали следния въпрос. The reason why all the people are unclean. Причината всички хора да са нечисти. It's because I'm unclean. Понеже аз съм нечист. Society is a reflection of the health of the church. Понеже обществото е отражение на колко това здрава църквата. The devil didn't take society. Врагът не се опита да превземе обществото. We gave it away. Ние вече сме го дали той да го превземе. And it's time to reclaim it. Сега е време ние отново да си го поискаме. Every place. Всяко място, всяко пространство, всяка частица от това общество, всяка планина. And he says, for my eyes have seen the king. И пише, че понеже очите ми видяха царя. He heard the Lord. Той чу Господа. And he saw the Lord. Видя Господа. And says, и каза, the servant came with a live coal. The servant came with a live coal, a burning coal. Че той дойде, че Серафим дойде с горящ въглен. Touched his lips. Докосна устните му. Set him on fire. И го разпали. It was the fire of God. Това беше огънят на Господа. It was the fire of God. Беше огънят на Господа. The fire of God. Огънят на Господа. That marked him. That allowed him to step into the conversation with God. Който му позволи да влезе в този разговор. He was marked. Той беше белязан. And I believe right now God wants to mark you. И аз вярвам, че днес Бог иска да ви маркира. I want you to stand up right now. Сега искам да се изправите от това място. I don't know if you're hungry, I don't know if you're tired right now. Не знам дали си гладен, дали си уморен. I don't know if you have places to go, people to see. Не знам дали искаш да отидеш някъде да видиш някого. But I'm telling you right now. Но искам да ти кажа точно сега. That God wants to release a fresh fire on you. И че Бог иска да освободи свеж огън върху тебе. He's raising up burning ones. Той издига хора, които горят за него. He's raising up those who carry the fire of God. Тези, които носят огъня на Бога в това поколение. The fire never stops moving. Понеже огънят не спира да се движи и да гори. It's always moving. Винаги гори. How many of you would say, Holy Spirit, set me on fire? Колко от вас биха казали, Святия Дух, запали ме. Holy Spirit, set me on fire. Господи, запали ме. Set me on fire. Запали ме. I'm gonna count to three. Когато проверя до три. When I say three, когато кажа три. I want you to run forward if you want this fire. Ако искам да тичате напред, ако искате този огън. Да дойде отпред на алтаря, ако искате този огън. Come to the altar. Ела на алтар. Едно. Two, две. Three. Три. Come, come, come. Ask him for the fire. Искай огъня на Господа това място. Искай огъня на Господа. Извикай към него. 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 Колко искаш огъня на Господа? Колко си гладен? Колко си жаден? Колко си отчаян? Кажи му, че искаш да бъдеш запален с нов огън. Кажи, Святи Дух, разпали ме. Запали ме. Направи ми горящ факел. Baptize me. Кръсти ме. With your holy fire. Със свят огън. Baptize me. Кръсти ме. Spirit of God. Душа на Господа. Lord, I pray that you would release a new Pentecost again. Господи, освободи нова Петдесетница днес. Pentecost again. Отново Петдесетница днес. Pentecost again. Петдесетница отново. Jesus. Исус. Cry out to him. Извикай към него. Извикай към него. Cry out to him. Извикай към него. Ask him, set me on fire. Поискай, God, would you raise up a company of burning ones? Поискай от огъня му. Запали ме. I will set the world on fire. Кажи, запали ме. Да мога да запаля този свят. Запали ме. Запали ме. Запали ме. Запали ме. Запали ме. Ha!
Just lift your hands to heaven right now. Дигнете ръце на това място. Just lift your hands to heaven right now. Дигнете ръце на това място. Holy Spirit, more. Святий Дух повече. Send your fire on the sacrifice. Господи, освети, освети, освети. On the altar of sacrifice. Господи, Господи, жертвата. Send and release your fire. Освободи твой огън на това място. Огъня на това място. Огъня. Огъня на това място. Запали душата ми. С твой огън запали сърцето ми. И ще те хваля. И ще те хваля. Аз те хваля. Може ли да издигнем ръце да изпееме? Боже, запали душата ми. Кажи му, Господи, Боже, запали сърцето ми. Отново му изпей, Боже! Боже, запали душата ми. И ще те хваля. И ще те хваля. О, и ще те хваля. И ще те хваля. Боже, запали душата ми. Боже, запали сърцето ми. И ще те хваля. И ще те хваля. Усещаме тумори, които започват сега да изсъхват. Tumors, cancers, right. Рак, ракови образования точно в този момент започват да изсъхват. Аз виждам как Бог докусва хора, с които имат борят с туморни образования. Буквално изчезват. И сега говорим и Исус върху всяка нова раково образование. И ние декларираме, че това е премахнато сега в името на Исус Христос. Да бъде свободен всеки един човек. Декларираме изцеление името на Исус Христос от Назарет. В името на Исус Христос от Назарет. Халелуя. Душата ми. Да, Господи. Изцеление. Изцеление от всяка форма на рак. Всяка форма на рак. Всяко демонично влияние. Точно сега. Да бъде свободен, Господи Боже. Развързани, Господи Боже. Всяка форма на опресия. В името на Исус Христос от Назарет. Напълно развързана, Господи, заклинания, Господи Боже. Окултни практики, Господи, изчезват в името Исус от Назарет. Развързваме, Господи Боже. Развързваме от окултни практики. Наследствени проклятия в името Исус Христос от Назарет. Депресия, самота, безнадежност. Разлига сега в името Исус от Назарет. В името Божо сега. Всяка форма наследствени проклятия да изчезват в името Исус Христос от Назарет. Сърцето ми. Боже, запали. Господи, душата ми. И ще те хваля. Къде? И ще те хваля. Господи, изцели този тумор в името Исус от Назарет. Изцели този тумор. Раково образование да изчезне сега в името Исус от Назарет. Слей помазание в нас. При твоето свято присъствие
да докосне всяко сърце. Излей по тази вода в мен. Излей, излей. Излей. Алелуя, Господи, толкова ти благодарим за това, което правиш на това място. Ние ти благодарим за потока на Святото, който се движи на това място. Но аз знам, Господи, че реките на жива вода са вече положени вътре в нас. И въпрос на отваряне, въпрос на купнежи, които да задвижат това движение от небето, което преминава през нас. Господи, искаме още, искаме повече, защото сме жадни от Тебе. Жадни сме от Тебе, искаме още, Господи, излей, излей, зелени със себе си. Искаме това, което вземе от Тебе днеска. Да го закараме до нашите приятели, там където ни закараш. Нека отидем с движението на Святия Ти Дух. Нека не отидем празни, но нека отидем пълни със Святия Дух. И аз в момента усещам, отробите на хората са вече повече и повече заредени, изпълнени с Духа Ти. С Духа Ти, отробите ни са разширени, отробите ни има повече място за Тебе. През нас преминава силата на Святия Дух. Аз се моля за по-голямо измерение, за по-голяма дълбочина, за по-голяма ширина и нека повече от движението на небето, чрез Святия Дух, през нас, през нас, през нас. О, движи се! Да, ние се предаваме на Тебе, ние се оставяме на Тебе, искаме просто повече от Тебе. Да, искаме повече от Тебе. Керама, мама, шоко, робо, шекере, дей! Ара мама, яре бебе, ора баба, баче кередера. Ще те хвала. Ще те хвала. Боже, запали душата ми. Боже, запали сърцето ми. Запали. Ще успееш. Няма да има повече лимит в твоя живот. Изпращам те напред. Успявай за Господа. Успявай за Господа. Приятели, толкова е силно помазанието, че не ми се отива, ма трябва да спре. Изпраща и говори. Мощното име на Исус Христос, ние пророкуваме и ние се молим помазанието, силата, огъня на Святия Дух да дойде сега, Господи. Мощното име на Исус Христос върху нашия брат Божи. И ние изпращаме, Господи Боже мой, сила от небето в мощното име на Исус Христос. Запали, Господи, където и да ходи, да има присъствие, да има помазание, да има огън от Господа. Боже, ние ти благодарим за слово, което плаваш вътре в него. Аз ти благодарим за огън на съживление, който излиза от тук, от това място, Господи. И отива до най-различни места в Англия. И където и Господи да пратиш моят брат, Боже, ти го изпращаш с присъствие, ти го изпращаш с помазание, ти го изпращаш, Господи, с духа на Господа, който е върху него да освобождава пленници, да развързва вързани, Господи, Боже, да прогласява благоприятна Господна година, където и да ходи, в името на Исус, ние казваме благоприятна Господна година, където и да ходи, в Божието име на Исус, казваме, Боже, нека се отворят врати пред него, които до сега са били затворени. Ние пророкуваме и говорим отворени врати, където до сега са били затворени. Отворени, отворени врати, отворени врати. Орама шанде, бре, стерио. Алелуя.